Една четвърта от чуждестранните резервации в Банско са отложени. Причината – новото изискване за PCR-тест за всички влизащи в страната. Какво ще стане с сезона? И какво искат хотелиерите? Започваме. Новият сняг привлича скиорите в планините, но времето е променливо и нестабилно и опасността от лавини остава. След малко прогноза и предупреждения за следващите дни. Няма да има отмяна на външното оценяване за 4-ти и 10-ти клас, твърди министърът на образованието Красимир Вълчев. Над 300 училища са удължили учебната година през юни за сметка на обучението през декември. Гражданите влизат в битката срещу незаконната сеч. Скоро всеки ще може да провери дали камионът с дърва, който минава покрай него, е законен или не. И всеки гражданин винаги може да види и да ни провери, като има съмнения за някакви злоупотреби. За проверките е достатъчно само да имате мобилен телефон. Как става това? Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Срутището край Елисейна трябва да бъде разчистено до сряда. Падналите скали затвориха пътя между Зверино и Своге в Искърското дефиле. Проверява се за пукнатини, които биха могли да станат причина за нови срутвания в участък от 1,5 км в същия район. Започва и проектирането на допълнително укрепване на склоновете. Там сега е Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Въпросът е защо трябва толкова време, почти цяла седмица? Няма ли техника, с която да може по-бързо да бъде разчистено мястото? Добър вечер. Проблемът не е толкова в масата и в техниката. Техника има достатъчно и масата, която е паднала върху пътя, може да бъде разчистена, но теренът е доста нестабилен и рискът от инциденти по време на самото разчистване е много висок и трябва да се работи внимателно. Днес тук бяха премиерът Борисов, регионалният министър Петя Аврамова, нейният заместник Николай Нанков и екоминистър Емил Димитров. Районът е в разлом, скалите са трошливи, теренът е глинест и съответно е много мек заради дъждовете, които са паднали през последните 3 месеца. Оказва се също, че както в височина по склона, така и в неговата дълбочина има много едри отломки, които трябва да бъдат почистени буквално на ръка. Алпинистите се оказват изключително важна част от разчистването на срутището край Елисейна. Във вчерашния ден са успели да разчистят откъсналите се, но не паднали върху пътя камъни. Днес продължават да работят в дълбочина, за да се прочисти всичко, което би подложило на риск укрепването. Ще направим обрушване и на скатовете, които са в 200-метровата зона до настоящото срутище. Втори етап е, в понеделник ще има среща в Агенция пътна инфраструктура на геолози, проектанти. Вторият етап на укрепването ще включва дълбоко анкериране и високоякостни мрежи, господин премиер. Около 1,5 км участъкът в района, който е с висок риск от срутване на скална маса. Тя е легнала върху глинест терен и при повече валежи вероятността от откъсване на скали е по-голяма. По тази причина и в момента работата на алпинистите е рискова. И ако им дадеме повече зор, както би се казало, и ни стане някой нещастен случай, дали ще е по... добро. За... мерки за време не им давам да работят, защото това също са деца и съпрузи на някои. Парите, необходими за разчистването и укрепването на срутището около Елисейна, ще бъдат осигурени от правителството. В понеделник най-вероятно министър Терзийски ще свика комисията между ведомствената за бедствия и аварии, защото има едно подобно много голямо надвиснало свлачище над самия Благоевград. Може би и то ще е също няколко, сигурно към 4-5 милиона и нагоре.
Налага се и осигуряване на средства за други 6 подобни срутища и свлачища, които спешно трябва да бъдат укрепени. Целта е предложенията за отпускане на пари да бъдат гласувани от правителството на заседанието следващата сряда, за да може да се работи по тях. По предварителни изчисления се предполага, че ще бъдат необходими общо над 10 милиона лева. Мина и комисията, и за Рилския манастир, и там ще бъде на практика полутунел, или как го наричате вие строителите, с тунелна шапка, за да може и да падат скали вече, да бъдат отвеждани, както е тук, между другото, има по Искърското дефиле на две места. Борисов провери работата по разширяването на пътя Ботевград-Мездра. Скатовете там по проект са предварително изчистени и укрепени, за да няма опасност от срутване на скална маса върху платното. Участъкът е част от проекта за скоростен път Видин-Монтана-Враца до връзката с магистрала Хемус. Петрохан го докарваме, прохода до публично-частно партньорство, да имаме готов проект. Имаме на няколко инвеститора, които ще предложим, да видим какво ще говорят. Проектът е за изграждане на тунел с дължина почти 7 км под Петрохан. Това е най-кратката връзка на северо-западна България със столицата. Иво, чухте ме те в репортажа да казваш сега за 6 срутища и свлачища, които трябва спешно да се укрепят и това ще се случи. Въпросът е колко са общо. Има ли такъв регистър, от който да знаем колко са опасните места по подобен на този начин? Над 600 са подобните рискови зони по пътищата у нас, където във всеки един момент може да се активират свлачища и срутища. Премиерът Борисов коментира, че трябва поетапно да се инвестира в тяхното укрепване. Благодаря ти много, Иво Никодимов от Искърското дефиле, където знаете път е затворен заради срутище. Сега към друга зимна опасност. Опасността от лавини. Изключително висока лавинна опасност в планините през уикенда предупредиха от Планинската спасителна служба и призоваха всички любители на зимните спортове да бъдат много внимателни и да карат само по маркираните писти. Времето във високите части остава изключително динамично и опасно и през следващите дни. За опасностите в планината сега включваме Антония Сокалинска. Здравей! Здравейте! През изминалите дни валят доста сняг и очаквано днес към планинските ни курорти се отправиха много хора. Между 30 и 60 см беше новата снежна покривка в планините. Отлични са условията за ски и сноуборд, но само по-маркираните писти предупреждават от Планинската спасителна служба. Извън тях планината е много опасна. Във високите части на Рила и на Пирин и днес и вчера не липсваха доста спонтанни лавини. Времето остава динамично и през следващите дни. С много силен ураганен вятър планината не бива да се подценява, предупреждават планинските спасители. Ето и подробностите. Времето изобщо не е подходящо за излизане извън маркираните терени. Огромна лавината опасност. Само от снощи имаме около 20-30 см нов сняг. Имаше и вятър, така че в момента към Безбок и Полежан има навевки около 1-1,5 метра, което е предпоставка за лавина. Три големи спонтанни лавини са паднали в района на хижа Безбок над Добринище само за последното денонощие. А заради новия сняг, навалял в Пирин, опасността от образуването на снежна дъска или нова лавина в района е изключително голяма. Човек трябва да си преценява възможностите и оцеляването в тези условия е трудно. Заради мъглите и ураганния вятър в Пирин, планинските преходи във високите части не са препоръчителни. Дори излизането в гората до пистите може да бъде фатално, заради новата снежна покривка, предупреждават планинските спасители. Първо, може да се удари в дърво и друго, има опасност от горска лавина, така наречената горска лавина. Макар че е горски пояс, има опасност да тръгне снежна лавина или снежна дъска. Така че и в гората не е за предпочитане да се кара. А карането извън маркираните писти в това време е много опасно. Със сигурност е привлекателно, но предпочитам по пистата, защото не знам какво може да се случи, пък и все пак е планина, все пак е природа. Предпочитам да си карам по пистата, но да съм спокоен, че защото гледам какво се случва и по новините, нали, казват адски много хора. Има и загинали от лавини, така че предпочитам да си карам така по пистата. Добрата екипировка и планинската застраховка са задължителни, когато излизаме в планината, припомнят от Планинската спасителна служба.
Външното оценяване след 4-ти и 10-ти клас няма да бъде отменено, обяви в предаването Денят започва с Георги Любенов, просветния министър Красимир Вълчев. Вълчев коментира, че ситуацията в училищата през януари се развива по благоприятен сценарий и ако се запази, може да се мисли за допълнително разхлабване на мерките. Външното оценяване е задължителен елемент в образователната система. Дава възможност да се види резултата от обучението в училището. Освен това, стимулира децата да учат повече, каза министър Вълчев. И добави още аргументи против отмяната на матурите за 4-ти и 10-ти клас. Това означава да кажа на учениците, учете по-малко. Това е популизъм на тема образование. Аз не възнамерявам да предложа на това Народно събрание от отмяна на матурите 4-ти и 10-ти клас. Държавните, националното външно оценяване, прощавайте. Тъй като епидемичната ситуация през юни месец, когато се провеждат, нямаме основания да считаме, че ще бъде по-лоша, отколкото и сега. По думите на министър Вълчев, тезата, че малките деца не са основната причина за разпространение на вируса, се е потвърдила в последния месец. Посочи също, че присъственото обучение на учениците от 1 до 4 клас не е по-малко от предходните години. А като цяло са учили повече, защо знаете предходни години? Имаме една седмица екскурзии, 2-3 седмици грипни ваканции. Ваканциите поради усложнена климатична обстановка си бяха ваканции. Министър Вълчев съобщи, че над 300 училища са се възползвали от възможността да удължат учебната година през юни за сметка на обучението през декември. Дадахме възможност 1-3 клас да се удължи с 3 седмици учебната година, 4-6 с 2 седмици, 313 училища избраха тази възможност. Да припомним, че след като всички класове от 5 до 12 клас се завъртят присъствено за по 2 седмици до 17 март, има вариант това да се повтори отново. Яснота ще има в началото на март, в зависимост от епидемичната обстановка. От 4 февруари в клас се връщат учениците от 7, 8 и 12 клас. От 18 февруари присъствено ще учат 5, 10 и 11 клас, а от 4 март 6, 9 и 12 клас. И сега към един случай, който развълнува обществото ни и който е на път да бъде решен. Това е историята на доктор Абдулах Заргар от Иран, който е директор на болницата в Исперих, но не може да остане на поста, защото не е българин по документи. Хиляди пациенти, колеги и граждани се застъпиха за него заради работата му. Има и резултат. Предложението за българско гражданство на доктор Заргар вече е внесено в президентството. Предложението на министра на правосъдието, а комисията ще предложи решение на вице-президента, след като се запознае с всички материали по казус. А процентът на новозаразените с коронавирус у нас днес леко се повишава отново. Малко над 5,1% от направените тестове за последното денонощие. За един ден са вакцинирани общо 3169 души, с които общият им брой става 40805. И на този фон отново към планината и ски пистите. Около 25% от направените резервации от чуждестранни туристи в Банско са отложени заради изискването за представяне на отрицателен PCR тест на всички влизащи в страната ни. Отказаните резервации са на туристи от Румъния, Украина и Сърбия. Хотелиерите в Банско коментираха, че това е поредният удар за бранша и отправиха апел към правителството своевременно да бъдат компенсирани всички засегнати в туристическия бранш. Сега включваме Румяна Моневска. Тя е собственик на хотел в Банско, за да видим как изглежда ситуацията на терен. Добър вечер, госпожо Моневска. Да ви питаме в началото, колко са отменените резервации при вас? Знаем, че имате хотел. Какъв процент от курорта е зает в момента? Какво си говорите? Какво се случва в Банско? В Банско положението в момента е доста тревожно. Всичките хора седат на изчакване, защото след първите канцелирани резервации, след 7 фактически февруари, се очаква много масово, като казвам масово, до 30 до 50% канцелации. И това са туристите, които в момента имаме най-много, туристите от Румъния и от Сърбия. Остават около 2 месеца до края на сезона. Какви са вашите прогнози? Може ли да бъде спасен този сезон и как изглежда той вече в сравнение с миналогодишния? Много, за съжаление, много лошо ви чувам. Исках да добавя, че също така се очаква една голяма вълна от туристи от Израел, които в общи линии също седат на стендбай и чакат да видят как се развият нещата в България. Като предложение на нашия бранш,
Ние излязохме с варианта всички хора, които са туристи в България, искаме да питаме правителството, могат ли да влезат с антигенен тест, тъй като той в България е приравнен към PCR тест. И друг въпрос, който също имаме е, хората, които са вече вакцинирани и имат сертификати за ваксината, могат ли също така да имат някакво предимство пред останалите? Благодаря ви. Това са бързуни предложения. Да, това са въпроси, чието отговори се очакват. Да не забравяме, че миналата година в Банско имаше и карантина. Това беше единствения затворен град. Така че разчитаха на този сезон. Да не забравяме и също, че там бяха няколко огнища на коронавирус, които също помогнаха за разпространението в страната. Скоро вакцинирането на туристите от Сърбия обаче ще стане по-лесно. Президентът им Александър Вучич съобщи, че до края на март страната му очаква да получи 1 милион дози ваксини, но не уточни от кои държави ще пристигнат доставките. Припомням, Сърбия е готова да купи и руски ваксини, които все още не са сертифицирани в Европейския съюз. А Световната здравна организация призова Великобритания и други страни да се откажат от масовата вакцинация, за да може повече хора по света да получат достъп до препаратите. Генералният директор на Световната здравна организация отново предупреди за рисковете от вакцинационния национализъм и опасността той да удължи пандемията. Пандемията разкри и показа неравенства в нашия свят. И сега има голяма опасност най-големият инструмент за справяне с нея – ваксините, да изострят тези неравенства. Вакцинационният национализъм може да оправдае краткосрочни политически цели. Няма да прекратим пандемията никъде, докато не я спрем навсякъде. Европейският съюз се отказа да блокира доставки на ваксини за Северна Ирландия, която е част от Обединеното кралство, след протести от страна на Лондон. Еврокомисията обаче предупреди, че ще приложи мерки, ако има злоупотреби с правилата за износ на ваксини. Брюксел одобри механизъм, който забранява износа на ваксини без разрешението на страните членки, където препаратите се произвеждат. Чешката република забрани от днес несъществени пътувания към страната в опит да овладее разпространението на коронавируса. Изключения се правят за работни и семейни посещения. Франция се затваря за пътувания до и от страните извън Европейския съюз, освен ако няма наложителна причина. При влизане във Франция от страна от Съюза вече е необходим отрицателен PCR тест за коронавирус, включително и за сухопътната граница. Френските власти засилват контрола за спазване на вечерния час. Пожар в COVID-отделение в Букурещ. Шестима починали до момента. Пожарът е от вчера сутринта. Повече от застрашените пациенти са били на кислородно дишане. 102 пациенти са евакуирани. Причините за пожара все още се изясняват. Има няколко версии. От взрив на кислородна бутилка до късо съединение на отоплителен уред или изтичане на газ. Официалната позиция на болницата е, че проблеми с отоплението там не е имало. Близка на пациентка, която лежи там обаче, твърди, че е носила печка. Преди 2 месеца при подобен инцидент в COVID-отделение в град Пятра Нямц загинаха 10 пациенти. Връщаме се у нас. Рибари от Бургас излязоха на мълчалив протест заради отлагането на промените в закона за рибарството и аквакултурите. Поправките ще им дадат възможност да узаконят постройките си в селището Ченгенескеле. Десетки рибари изкараха със зимените си лодки и се събраха на един от каналите в селището Ченгенескеле в знак на протест срещу съпротивата да се прокарат поправки в закона, с който рибарското селище край Бургас да се узакони. Всички рибарски постройки по емблематичната улица Консерно в селището по документи все още са незаконни. Рибарите твърдят, че промените в закона са направени по тяхно искане. Ние от повече от 10 години сме в листите за нематериално културно наследство. Няма нищо общо с узаконяването на някои незаконни постройки в района. Ченгенескеле съществува от около 50 години. Затова и рибарите настояват селището да влезе в режим на търпимост, за да остане в сила вече одобреният общ устройствен план. Символ на Бургас. И то като махнат рибарско селище, като махнат лодките, какво става с Бургас? От 30 години сме тука, постоянно. Ще нас аварят, вода не спират, тока не спират и искаме да не оставят спокойно да си вършим работа. Тук ние протестирали, ние се молим на властта да ни обърне малко внимание, нищо повече. Рибарската професия е много трудна.
Рибарите получиха подкрепа от техни колеги, които нямат собственост в рибарското селище, но застават зад идеята, че Енгенескеле да се узакони след десетки години опити. Една нова мярка повишава прозрачността, като дава възможност и гражданите да участват за намаляване на незаконната сеч в горите. До две седмици предстои въвеждане на фоторегистър, благодарение на който всеки може да заснема и да качва снимки на камиони с дървесина и така да проверява дали са легални. Как точно става това? Вижте от Зоя Велинова. За последната година горските служители са съставили близо 10 000 акта, 90% от които са свързани с незаконна сеч, сочат данни на Изпълнителната агенция по горите. За браконьерите няма почивен ден. Затова се възлага много и на гражданите за контрола в горите. С тази мярка, с тази отчетност и прозрачност, всъщност ние ще разграничиме камионите, които имат законно добита дървесина, с законни документи и тези, които са с незаконно добита дървесина и без никакви документи. Как да използваме фоторегистъра? Първото е да заснемем с мобилния си телефон камион, който превозва дървесина и да я качим в публичния сайт фоторегистър.юзадъп.бг. Веднага се разбира дали е законна, тъй като още при издаването на превозния билет горските служители са направили подобна снимка с точно място и час на тръгване на камиона. И ние прикачваме снимка, която е актуална, заедно към превозния билет и ги свързваме двете. И всеки гражданин винаги може да види и да ни провери, като има съмнения за някакви злоупотреби. Ще може да сравни неговата снимка с нашата снимка и да види дали това е един и същи камион с този билет. Ето сега този камион, който сме заснели тук що на магистралата. Фоторегистърът автоматично разчита неговия регистрационен номер и ние можем да провериме по регистрационен номер в публичните регистри на ЯК дали има издаден превозен билет за него. Ето, превозният билет е издаден на 25 януари и виждаме, че всъщност той пътува по магистралата абсолютно законно. Камион без актуален билет означава, че превозва незаконно отсечена дървесина. Фоторегистъра все още е в тестови режим, но след две седмици всеки български гражданин, който милее за гората, има мобилен телефон, мобилни данни и влезе в съответното приложение, може да качва снимков материал на камиони с дървесина и да подава сигнали до телефон 112. Към фоторегистъра има огромен интерес. От Рилската света обител и няколко общини вече са отправили запитване за ползването му. За сега той се прилага само в югозападната част на страната, а скоро и в цяла България. Руското посолство в София с критики към посолството на Съединените щати. Заради изказване на съветника по въпросите, свързани с върховенството на закона, у нас Джесика Ким. Преди два дни Ким посочи българските власти като отговорни за корупцията в страната. От руското посолство заявяват, че острите бележки по тази чувствителна тема, особено преди избори, предизвикват съмнения. И допълват, цитирам, подобни менторски изявления, както винаги без конкретни доказателства, де-факто хвърлят сянка както върху политически дейци, така и на функционерите на правосъдната система на България. А милиардерът-бизнесмен Аркадий Ротенберг твърди, че е собственик на пищния дворец край Геленджик. Палатът беше показан в едночасово разследване на опозиционери и изявен критик на Путин Алексей Навални и неговия фонд за борба с корупцията. Във видеото се твърди, че палатът принадлежи на руския държавен глава, нещо, което Путин отрече. Вчера руският канал МЕШ публикува видео, в което показва, че всъщност само фасадата е готова и че вътре още се строи. Днес в интервю за същия канал Аркадий Ротенберг обяви, че от няколко години е собственик на палата и строи апарт-хотел. Ротенберг е бивш спаринг партньор на Путин по джудо и се смята за част от най-близкото му обкръжение. Междувременно в Русия се подготвят за втория масов протест в подкрепа на Алексей Навални, който ще се проведе утре. Идва ли краят на политическата криза в Италия след приключване на тридневните консултации с парламентарно представените партии? Президентът Серджо Матарела връчи проучвателен мандат на председателя на Камарата на депутатите Роберто Фико. След разговорите при държавния глава се е появила възможност за стабилно политическо мнозинство. То би трябвало да включва досегашните коалиционни партньори. Италия Вива на Матео Ренци, която на практика предизвика кризата, е изявила готовност да върне доверието си към Джузепе Конте. Според президента Матарела, възможността трябва да се обмисли и да се проучи добре, защото в условията на здравна и икономическа несигурност правителството трябва да има стабилна парламентарна подкрепа. Роберто Фико трябва да докладва на Матарела във вторник. Необходимо е колкото е възможно по-бързо да бъде сформирано правителство с адекватна парламентарна подкрепа, за да не излагаме на опасност съдбата на страната ни в този решаващ момент.
Това е много деликатен момент за страната. Призвани сме да се изправим пред него с възможно най-висока степен на отговорност и спешно да дадем отговор на въпросите, които очакват от нас гражданите. Благодаря на всички ви. Да се върнем у нас отново и отново на тема пътища. Ще отидем сега в Варненския квартал Галата, за да видим един път на дупки с стар вълнообразен асфалт. Неравностите и по-дълбоките ями създават сериозни предпоставки за инциденти. Особено проблем е на участъкът към кварталите Аспарухово и Галата. Според хората тук, цялостен ремонт на пътя между Аспарухово и Галата не е правен от години. Частични ремонти правят, запълване. И те след една година пак се изравят. Асфалта от тежките машини е вълнообразен и като се движите, все едно през бабуни минават. И е много неприятно. Районният кмет Ивайло Маринов е запознат с проблема. Планирахме да запълним дупките малко преди да започне студа с студена смес, но след като заваля сняг, прецених, че е по-добре да изчакаме, да се стоплят, да има по-добри топли дни, за да можем да запълним дупките с топла смес и за да може да станат по-здраво. Въпреки, че причиняват неудобства, живеещите в квартала смятат, че не трябва да се избързва с запълването на дупките. Дупките трябва да запълват, когато позволяват обстоятелствата, не в сняг, дъжд или така нататък. Когато е сухо времето и за мен е специално, трябва да са да се избира момент да ни пречи на движението. Трябва да са по принцип на по-голяма дълбочина. Може са, според мен, да се сложи чекло, някакви пълнежи и тогава да се асфалтира, не да се направи някакво минимално задълбаване, оттам бързо се износват. Общата площ на проблемните зони е около 70 квадратни метра и ще бъдат запълнени още следващата седмица, ако времето позволява, обеща районният кмет. В момента се изготвя проект за реновиране на цялата отсечка между кварталите Аспарухово и Галата, като е предвидено да бъде подменена ВИК инсталацията и да бъде изграден пешеходен ринг до панорамната площадка. И сега към това как може да се успокоим. По време на пандемия няма нищо по-ценно от това да умееш да запазиш спокойствие. Това, разбира се, е трудна работа и рецептите са най-различни. Някои използват японски методи и се занимават с традиционното за страната изкуство за аранжиране на цветя – икебана. А почитателите им у нас наредиха своя изложба – Пловдив, вижте. В своята 500 годишна история икебана развива различни форми – от обикновена украса за дома до огромни новаторски скулптури. Наричано още пътя на цветята, изкуството се възприема и като начин на медитация, обяснява сенсей Мирослава Иванова Хосен. Действа на мен лично антистресово и ме доближава до природата. Занимавайки се с икебана, аз открих много детайли в природата, които преди това не бях обръщала внимание. Обучавана в една от най-авторитетните школи по икебана в Япония, сенсей Мирослава предава наученото на своите ученици. Това е едно предизвикателство, дори с едно листо и някакво клонче да изглежда естетически красиво. И самият човек да го усети като част от душата си, част от природата. Идеята ми за тази композиция е съвременната ситуация в целия свят. Войни, вируси, всички сме под огромно напрежение, но цветята умиротворяват. Те са красотата на живота. Красивите композиции, които вдъхновяват и успокояват, са изложени в градската художествена галерия на Пловдив. За каквото и да си говорим, винаги в един момент се стига до въпрос за времето. Всичко е във времето. Това съм забелязала. Вървим към пролет или вървим към зима, Влади? Добър вечер. Добър вечер. Кратки отговор. Определено вървим към пролет. Очакват ни по-високи от обичайните температури. Акцент във времето е много силен вятър през втората половина в неделя и през нощта срещу понеделник. Причината – нов средиземноморски циклон с център над Апенините, в чиято предна част към Балканите се пренася по-топъл въздух. Предупреждение за проливни валежи и опасно силен вятър е обявено навсякъде в Италия, както и в страните от Западните Балкани още утре. Подробно за времето у нас в прогнозата след малко. Благодаря ти, Влади. Тереза Ставрева е при нас със спортните новини, а малката кобра става все по-голяма. Точно така, за това ще си говорим за бокс. Радостни новини за България донесе Тервел Пулев от далечна Танзания, след като постигна категорична победа в деветия рунд срещу намибийския боксьор Вика Пита Мероро. Така Пулев записа 16-та си победа на професионалния ринг, но за емоциите от двубоя и за предизвикателствата, които предстоят пред него, след малко в новините. Благодаря ти, спорт за секунди, а за сега една новина за феновете, но не на спорта, а на музикалното изкуство.
Фил Колинс става на 70. Музикант, барабанист, текстописец, актьор. Роден е в Лондон, започва кариерата си през 70-те като барабанист на легендарната Genesis. През 80-те започва успешна солова кариера. Има множество награди Грами, носител е на Оскар за музиката си към филма Тарзан. Продал е 100 милиона албума. Това беше по-важното от деня. Утре вечер от 19 часа гледайте най-големите хитове на легендата Емил Димитров в първото специално издание на предаването БНТ на 60. Всяка последна неделя от месеците до края на телевизионния сезон екипът ще ви припомня незабравимите песни на най-обичаните български звезди. А веднага след емисията гледайте предаването Европейци. Тази вечер ще ви разкажем как младо семейство от Разград след дълги години живот в чужбина се връща в България и става единственият производител у нас на продукт традиционен за ориенталската кухня. Историята на семейство Махмуд ще разкажа Деница Турньова и операторът Антон Марчев. Приятна вечер! Приятна вечер!